Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Като се събера с Иво Беров и с Теодор Михайлов, се чувствам като персонаж от пиесата на Василий Шукшин, а на заранта се събудиха, а всъщност ние още се събуждаме. И за да се разсъним, няма да ви казвам добро утро, защото на спящи хора не се казва добро утро, но ще се разсъним от кинопрегледа на Иво Беров. Мощен старт, нахлуваме в неизвестното, след което ще се потопим в импровизацията на това, което ще видите и ще чуете. И отново класация на петте най-вълнуващи изказвания от нашия политически живот напоследък. Петото място, заслужено или незаслужено, се заема от Димитрий Рогозин, ръководител на Роскосмос. Американците казват, че са били на Луната. Ние си поставихме такава задача – да прелетим, да проверим дали са били там или не. Те казват, че са били, но ще проверим, заявява Рогозин. Роскосмоса е руски изпълнителен орган за изследване на космическото пространство. Основана след разпадането на Съветския съюз и прекратяването на Съветската космическа програма. Използва технологиите, останали от старата програма, което ни кара да предполагаме, че проверката на Рогозин ще изглежда така. Космическият кораб на Рогозин каца на Луната. В него има двама космонавти. Те се поздравяват с успешното прилуняване. Оглеждат се наоколо и казват: няма бе. Никакви следи от американци няма тук. Всичко е снимано в Холивуд. На четвърто място в класацията е заместник-министърът на образованието Ваня Кастрева, която обяви: Робинзон Крузо е само един от авторите, които въвеждаме в шести клас. Ето какво биха могли да изучават учениците в шести клас, според българският заместник-министър на образованието. И измислил Даниел Дефо, героя Робинзон Крузо. Робинзон Крузо попада на необитаем остров. Изведнъж се появява Даниел Дефо, който хваща две кози и ги дава на Робинзон Крузо, за да напише книга за общия им живот на острова. Даниел Дефо пише книгата, но Робинзон Крузо не знае да чете и затова го приемат в шести клас на българските общообразователни училища, където според заместник министъра на образованието става автор на Даниел Дефо. Трето място в класацията заслужено заема Петър Петров, депутат от Националния фронт за спасение на България, със своето предложение за децата с увреждания. Ето и предложението му. Но моето дълбоко убеждение е, че тези деца трябва да бъдат дадени в домове, където специалисти да се занимават с тях и да ги развиват. Според специалисти по уврежданията има един съвсем подходящ дом, който вече е приютил доста хора с увреждания. Ето го. Това е предната манипулация. Аз изобщо не съм казал такова и не съм мислил да го кажа. На второ място в класацията отново е депутат от Националния фронт за освобождение на България. Този път това е неговият председател Валери Симеонов, който каза: дайте ми това Министерство на вътрешните работи за 24 часа и ще видим дали ще има протести. Предполагаме, че след като Валери Симеонов стане министър на вътрешните работи, протестите ще изглеждат така. Шопите казват: не е важно какво говориш, а какво мълчиш. Затова е важно какво точно мълчи президентът на България Румен Радев след сблъсъка в Керченския проток между Русия и Украина. Може би и мълчи това, което все още не е казал руският запасен генерал Леонид Решетников от КГБ. Ето защо по изключение първо място в класацията заема не някое изказване,
а мълчанието на президента Радев, който вероятно мълчи, защото според съветниците му сблъсъкът между руснаци и украинци може да е протекал последния начин. Зажимай, давай, молодец! Дави его справа! Дави справа, блядь! Предупреди го! Дави, я его здесь приму, блядь! Предупреди го да се отдръпне! Давай, давай, блядь, прижимай его, блядь! Кажи му да се пази! Давай, блядь! Пази се! Давай, блядь, държаться все, блядь, сука, блядь! Пази се, за да не се сблъскам! Давай, блядь! Давай, блядь, държаться все, блядь, сука, блядь! Много ви моля, отдръпнете се, защото ще се сблъскаме. Отдръпнете се, моля ви се. Сблъскахме се. Какво ли ще каже сега президентът на България? Я изглеждам накриво. Това е защото ме снима другата камера. Иво. Това е като след симфония, нали, има всяка симфония, има малко мълчание, така кратко мълчание, защото хората все още преживяват и могат да се оттърсят от видяното и чувството. Казва се училища, а не училища. Ти на кого ги говориш тия работи? Кои? Как се казва? На уважаемите зрители, нали, ни представи... А кого са критикували? Ти да не си подслушвал как на мене ми казва, че се казва училища, а не училища. Да, ти колегата ми Тедис правилно отбеляза, че се казва училища, а не училища. Извинявам се да се знае. Нека не бъдем като всички. А колко грешки допусна ти в този кинопреглед? Някъде около 17 грешки, но едната от тях може би ще се окаже житейска и съдбоносна. Това винаги, когато се говори за президенти, премиери, национални фронтове за освобождение на България, винаги... На кое? Национални фронтове за освобождение на България, винаги национални фронтове за освобождение на България. Какво сбърках тук? Айде, сети се къде сбърка. Национален фронт за освобождение на България. Не. Как е абревиатурата? Абревиатура означава съкращение. Да, абревиатура. Това е от латински език. НФСБ, разбира се. НФСБ за освобождение на България. Въпросът е, че когато... За спасение на България. За спасение. До така. Значи, Иво, това е да спасим Иво и да освободим Иво са различни неща. Освобождението поначало е вид спасение, а спасението идва след едно освобождение. Така че има някаква връзка. Тоест, докато има, сега те разбрах, докато има паметник на съветската армия в центъра на столицата, един паметник, който управляващата партия ГЕРБ няма да пипа, защото ГЕРБ е създаден десетилетия след като има паметник на съветската армия, поради което не носи политическа отговорност за него. Но докато има паметник, някой трябва да се бори за освобождение. Това ли имаш предвид? Нямах това предвид, но той паметник не означава ли, че вече са се борили за освобождението, макар че не се знае точно какво освобождение и на кого освобождение, защото тогава, когато се е дошла руската армия, ние сме си били независима и свободна страна. Но това са някакви неща, които отново предъвкваме, освобождение от паметника на съветската армия. Това няма вече, ли кой да направи освобождение? Това вече е друго, но тая тема доста дълго сме я предъвквали, още ще я предъвкваме, нищо няма да се получи. Защо? Защото отнеха служебната кола на НСО на Майя Манолова, ето за това. Не за и затова никой няма да си мръдне пръста да мести паметник. Поначало ние сега имаме в парламента около 3-4 проруски партии и една партия, която още не се е ориентирала. 3-4 проруски и една просъветска. Не. Те са около... Просъветските са 2-3. Една-две проруски и една, която не може да се определи точно каква е. Така че няма какво да се мъчим да говорим за разрушаване на паметника на съветската армия, защото това няма как да се случи.
Хубавото е, че в България има все пак някакви тънки прослойки от хора, които се вълнуват от всички тези неща, и обществени, и политически, и за стърченето на тези паметници, и между другото това, което пък напоследък е може би лично за мен е най-дразнещо, вълнуващо и в същото време възмутително е отношението към онези жени, двете, които бяха арестувани. Става въпрос за кметицата на Младост, и които в началото имаше, може би, някакво задоволство, че са хванали хора в някакви предполагаеми корупционни постъпки, но сега те предизвикват и съчувствие, и съжаление, и възмущение от начина, по който се отнасят към тях. Това е недопустимо за една европейска и цивилизована държава. Аз съм гледал, нямам много опит с затворите и с всички тези процедури, но от филмите съм виждал, че да, примерно се оковават с белезници за кръста и за краката осъдените на смърт. Тези жени дори не са признати за виновни. Виждал съм как през буржуазните времена, т.е. 23-та година, как са арестувани комунистически функционери, на тях не се слагат белезници на краката. Аз не знам откъде идва тази диващина. Първо, главният прокурор каза, че тук Министерството на правосъдието е отговорно, защото не прокурорите нареждат тези неща. Сега, доколкото разбрах, Лозан Панов е разпоредил едно разследване за отношенията към двете жени, но това разследване също трябва вече журналистите да видят за какво става дума. Това разследване било възпрепятствено от прокурорите, на които било наредено да не изпълняват разпорежданията на Висшия касационен съд. Ето тук вече ще се види дали в България има журналистика или не. Първо, кой е виновен за отношенията към тези жени? Второ, кой е решил да възпрепятства решенията на Висшия касационен съд? Точно с името. Как е решил да възпрепятства? Много съм любопитен дали българската журналистика ще започне да се занимава с тези въпроси. И най-вече с отговорите на тези въпроси. А иначе се извинявам още веднъж за грешката с националния фронт за спасение на България. Но това беше една от грешките. Имаше още 16. Аз ще отбележа обаче само още една. Добре, ще ги караме, ще ги една по една. Те даже може би са и повече. Президента Румен Радев... Нямаше официално изявление до вчера. Имаше разговор с Дуда, с Анджей Дуда. Това е друго. Иво, аз разбирам, че времевия маркер, до който трябва да се направи официално изявление, е времето за монтаж на твоя кинопреглед. Така че докато ти си го монтирал, виж колко ясно говоря, защо всяка сутрин така хриптя? Можеш ли да ми отговориш? Не мине, има си да други видове лекари сега. Защо? Хриптя, други видове лекари. Та човека изненадващо остра позиция за Румен Радев. Официално Несто или не? Официално или не? Седи до него Анджей Дуда. А, така, с Анджей Дуда на разговор. Аз го чух там, той каза, че моряците веднага трябва да бъдат освободени. Да, ми то само, това е висша смелост. Това е разговор с колега. Висша смелост се излиза с официално изявление, както направи между другото Бойко Борисов. Той не споменава в някакъв разговор с колега. Нали, знаете, че не съм почитател на Бойко Борисов, но как да не си почитател? Няма по-голям апологет, словослагател и словопочитател на Бойко Борисов от тебе. Кого заблуждаваш? Има и по-големи. Тето Бойко Борисов излезе с официално изявление, а пък президента си остана разговор с Дуда. Не си прав. Добре. Не ти ли правим впечатление на изненада? По-миналия път, когато Теодор Михайлов беше задържан от силите за сигурност в Диарбекир, поради негов опит да влезе в нерегламентирани контакти, неговата холограма говореше по-често в студиото, отколкото днес, когато той е тук. Как си го обясняваш? Аз ли как си го обяснявам, да. Или то? Ти как си го обясняваш? Ето го, той е там.
Кажи му добро утро. Нали, още в началото се поздравихме с добро утро, добре заварили, добър ден, добре дошли и холограма или човек, ето той е тук, за да удостовери самия себе си за себе си. Нещо за Диарбекир после се сетих да кажа. Диарбекир? Диарбекир, да. От Диарбекир. Виж каква хубава дума. Диарбекир. Диарбекир си е Диарбекир, обаче Диарбекир е супер. Супер, да. Някой ще говорим, идват ли новините? Ти почна да говориш срещу властта, никакви новини каква не са... Каква власт? Как срещу властта, бе? Това е надграждане. Комплимент. Да. Как беше там? Ми беше много добре. Аз бях... И просто исках да обменя малко опит в отношението към жените. Да, и там не защото... им слагат белезници. Ами не знам, малко по... малко по-далеч от там. Малко по-далеч от там, пък ги убиват с камъни. Да. Бият ги на площада. Мисля, че това нещо ще се случи рано или късно и на територията. Защото ние като видяхме в какви условия са настанени за подозрените в взимането на подкуп, следващото нещо, което ще видим е как, ще ги, как някой ги замерва с камъни на площада. Толкова ли драматично изглеждаше този мезонет? Ми да, толкова драматично изглеждаш. Между другото, вън от иронията, наистина злокобна картина. Тук може би е малко неуместно. Моя специфичен извънземен безпримерен хумор е такъв, че понякога буди недоумение. Да не кажа много по-често. Като кажеш мезонет. Много по-често. Вижте какво, не знам, Министерство на правосъдието ли кой отговаря за затворите, защо на тези хора са убедени и ме хрумнало, че що ме килия, там трябва да бъде гадно и мръсно. Няма такова нещо. Ама то не е гадно и мръсно, то е чудовищно. То е чудовищно. То е чудовищно. Виж, трябва ли, значи, направили ли са гадно нещо? Кои? Не знам. Това го решава съда, ако чакай, говориш... Чакай, бе, чакай. Създадали се, дадали се повод хората да си мислят, това, че са направили нещо гадно? Естествено. Там пет мислиш... часа на улицата седят и снимат ги всички телевизии, минават и ги снимат. Това е правова държава. След като някой е дал повод да си мислим, че се е случило нещо гадно, повода за това, че си мислим, че е нещо гадно, и значи... на него трябва да му е гадно. Не е ли така? И затова трябва да се сложи в тия гадни условия. Между другото, 95-та година във Франция беше приет закон, с който беше забранено да се снимат хора в белезници, защото те не трябва да бъдат унижавани. Коя година? Дори 95-та. Дори когато са осъждани. Разбирате ли? Тук, извинете, ние непрекъснато говорим за какво говорим? За национално достоинство. Говорим за изконни български ценности. Говорим за каква велика, дребна държава сме. Това, което виждаме, е варварство. Чакай. А ако тези две жени кажат, че искат да отидат да си купат нещо, нали, поставени са без белезници, да речем, извеждат ги и те хукнат и избягат като онези от през главния вход на централния затвор. Няма ли това да бъде плесница за правовата държава? Превенцията срещу подобни плесници, срещу правовата държава, се нарича белезници. Понеже, и вижте каква прекрасна рима. Да им сложим белезници, за да се предпазим от плесници. Да, добре, тук може да направиш. Може да направиш храп песен, те точно така разбират поезията, щом завършват на еднакви на цици и белезници, да става раб. Един да спомен, да се един спомен от плесници, тъй като клатят големи мекици. И си разправят вицове или вици. Да. Сетих се за по повод какво става, какво е. Главният съдя. Я, моля, не чух. Так, тъжното и сериозното към смешното и развлекателното, т.е. към новините на телевизия Европа, гледайте внимателно
кроловете. И защо тук Бойко Борисов не се... Кай, какво Бойко Борисов? Сега ще говорим и ние, и те за Бойко Борисов.